състезатели в син спортен екип. От другото крило към Георги Динков. Самира Яс тук дриблира между трима бранители на Евроколеж. Топката достига до Момо и резултатът е отново с едно гол преди нас за Перо. Този път голът е реализиран от играчът на проби Момо. Самира Яс навърза трима бранители, даже четирима на домакините от Евроколеж и потърси, открили се Мол в наказателното поле, който от непосредствена близост покачи. Даде нова предина на беройци. 2-1. Това се случва в 57-та минута на двобоя.